Здравейте, Фари! Днес играем Minecraft Pocket Edition, както виждате. Ще направя една поредица survival. Ако някой гледа този клип, да ми напише в коментарите дали иска да направя един мултиплеер с Честомир. Персиан. Родър, да, той толкова пъти смени името, че вече Родър БГ. Да направим Fire Survival, което е моя идея. И може да оцелям. Не като да пахтам, да стане нова година. В смисъл, 1 април стане това нова година. През Рафаелит Иванов не ми се карате, че произнасям Рафаелит така, защото аз мога да произнеса името му. През това, защото така се кръстива, брат. Гледах му видеото, как той беше супер саднат и влезна в сервера. Той псуваше, трепеше, какво ли не правиш там. Ще стана ненормална работа. Не мога да ви опиша просто от един малък бутон какво се случи. Омага. Да. Ние с Цецо няма правим Родър. Цецо Родър. Да. Ще направим един обикновен survival на Сид, който ще определим дали да е Цецо или Камен. Естествено ще бъде Камен. Добре. Чакай, че защо клякам? Не знам. Явно ще живеем в савана. Първоначално после ще се преместим по-на къде, не знам. Ще видим. Къща ще се построя. Знам, че не е хубаво да се строи къща още първия ден от Minecraft, но просто аз сега не ми се купая къща да живея като пещерняк някакъв. Да. Ще живея в най-нормализирана къщичка. Нормализирана, може. С Родър БГ ще играем Fire Survival. Когато сме заедно, не обещавам, че ще има всеки ден клипове на Fire Survival. Ще се опитвам да качвам по-често. От понеделник, от петък, 100% поне ще има 3 клипа. От 3 клипа на седмично в дневниците ще има. Това съм сигурен. Чудно ми е, ако блъскам дърва с ръката си, колко ще... Не знам. Как не съм си щупил ръката? Ако аз го правя, 100% ръката ми ще е кърва в Майнкрафт. Това малко по-реалистично трябва да направят. Реалистично. Като си кадърлото да ми падне на главата. Добра идея да играем с мод тип Ликотар. Здрасти, крава. Крава. Меч. Не, меч. После кирка. Крава! Кокошка. Жертвоприношение на кокошка. Бурни си тук. Иди. Да. Ще ядем. Чудо ми е как още не съм яден. Добре. Кубластон. Да. Теми за кубластон. И после учиме да бъхчем в мините. Вода, естествено! Свят, защо ме наказваш така? Сте честен с мен. Майнкрафт абсолютно винаги. Ако си строя къща, точно тогава ще дойде крипъра да гръмне. Естествено, винаги. Абсолютно винаги. С моя късмет, чудо ми е как още нито един крипър не ми е дошъл на гост. Ням, ама дано да идва. Да не идва. Защото аз съм пустиняк, баца и... Ще му направя кривоглед. Сега на лъжичка ще ми извади от ушките. Не може на тях пътната да закачим. На май, между другото, мисля да правя и туториали на модулки. Клип много дълъг, само 4 минути. Там само внимаваш и не разместваш нищо. Там тези. Има една идея да подпишем този survival, да не се бием. Ако те ме удари,
Ще му сгърме къща с TNT. Или по-зле. Ще изтегля някакъв мод, който мъртв мод. Ще направя крипър къщата му сгърме броня. С трънстой, като му дай да му вземе живот. Мъртв мод. Между другото има мъртв. Вече има мъртв мод за 0.14 на P. Както излезе на 1.9, аз не искам много да играя, защото е доста бъгва. Чупиш един блок и той се връща. И това при диаманти, ако намериш диаманти, има желязна кирка по щупване и изчакате, че мама ми вика за нещо. Върнах се хора и е нощ. Перфектно. Ако искате да спра така, да изчакам да стане ден, аз да поминьорствам и да се върна. И да не искате, ще го направя. Така хора. Здравейте, тук съм. Имам идея за къща, която да бъде ето това. Първоначалната ми точка ще е това. По-късно ще се преместим към пустинята, ще отидем. В пустинята винаги. Това е правило за Майнкрафт. Винаги като има една пустиня, от едната страна има савана, от другата има нормален байом. И защото аз обичам да си правя къща от лак дърво и от брич дърво. Брич. Така, имам чувство, че едно съм в Южна Америка, защото там има такива домати. Не. По-скоро не. Някой път, като Хелън ще отида в Китай. Когато правих Алфа Кевин към Хелън. И за диамантите. Диаманти. Диаманти. Така, ние местата са минали хит. Тъй, че обаче ще си крафна една лопата. Ще отидем да купим. Добре, вместо един. Тук имаме прасенца. Здравейте, моите приятелчета. И овчица. Перфектно. Като кажа перфектно, имам преди татски перфектно. Може би в 0.15 ще го направя така, че като овцата, като убиете, да ви дропва месо агнешко. Между другото, като говорихме за това, вече след новия апдейт направиха лапис лазулито по-рядко от диамантите, защото се използва за енчантване, смисъл нормално е да е по-рядко от диамантите. Така, 4, 8, 12, 14, още дето. Още бързо купаме. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, точно. Да, точно. Защо не ме хъби хънгър? Мога. Това овца ли? Една идея. Да, разбрах. Овца? Това овца ли? Little chicken. Little chicken. Chicken little. Най-накрая ми взех хънгъра, бе. Майко. Толкова ли трудно беше? Те сега ще ни трябват малко, но не малко, много дървета. Ще падне стабилно сякани. Не падай тук, не падай тук. Добре, не падай тук. Защото къщата ми е доста близо до спавна. Първо ще сложа това и това. И отивам за лъкна дърво. Ще вземем малко. Така, ако искате, ако се чуете какъв ми скина, това ми скина. Има и слушалки, едни бели, една качулка си има.
Не ме не скина общо дето. Само дето съм с червена коса. Това е точно като мен. Същия като мене. Не се очудва. Често на всяка чулка. Косата ми е доста дългичка, между другото. Много дълга. Британа понякога ми влиза в очите. Това вече е нормален байон. И бил точно... Там има блато. Добре. Те така мисля да се върна да изчакам да ми се изпекат работите и да приключим с този епизод, защото 10 минутки мисля, че са ви напълно достатъчни. Та или направо ще спра тук. Така, движна фарчета до следващия епизод и така.